Историческият хърватски град Воднян започва проект за покачване на броя на населението. До Втората световна война районната е част от Италия и е заселен предимно с етнически италянци. Но след войната се оказва в тогавашната комунистическа Югославия. Тогава започва и обезлюдяването на града. Дори след като Харватия става независима през 1991 година, населението продължава да намалява. Местните споделят, че въпреки демографските проблеми на селището, туризмът там е много развит. Мисля, че тук е различно от цялостната ситуация в Харватия. Тук има възможности заради туризма. Много хора избират да останат да живеят в родния си град и си намират работа тук. Имаме много млади хора, които управляват малки предприятия, много от които са пряко или косвено свързани с туризма. Но имаме и процъфтяващ селско-стопански сектор, особено отглеждането на маслини. Властите осъзнават, че трябва да се вземат мерки, за да се привлекат нови жители и предприятия в града. Следвайки стъпките на други свиващи се европейски градове, местната власт планира да продаде изоставени или разрушени стари имоти на ниска цена. Но има една уловка. Собствениците могат да отложат плащането за имотите до две години при условие, че се ангажират да ги ремонтират и да се нанесат в тях. Така новите купувачи могат дори да избегнат плащането на имота. Разходите за ремонта ще бъдат приспаднати от първоначалната цена. Решихме, че всеки от тези имоти ще трябва да получи оценка на стойността на окръга. Проектът за всеки имот ще трябва да бъде одобрен от Общинския съвет. Това означава, че съветниците ще имат думата при оформянето на тези планове преди да ги гласуват. Надявам се, че те ще бъдат отзивчиви към това предложение, защото цялата идея е да се стимулира растежът на града. В разцвета си Воднян е имал повече от 10 000 души. Днес населението ни е около 5800 души. Първоначално са предложени 14 сгради. Те са привлекли над 140 оферти на купувачи. Градът е разположен в провинциален район на 10 км север от пристанищния град Пула. За сега Воднян разчита, че новата схема за недвижими имоти ще обърне съдбата му и ще влее нова енергия в този някога процъфтяващ град.